днешното видео ще разгледаме работата с прозорци в Windows. На първо място клавишната комбинация Alt плюс Tab за превключване между отделните прозорци. И избираме кой прозорец да излезе на преден план. Следва Alt плюс F4 за затваряне на текущия прозорец. Ctrl плюс W затваря текущия прозорец в приложение или текущ таб в браузъра. Когато се ползва за приложение, в случая Excel, се затваря документа, но Excel продължава да бъде отворен и може да отворим друг документ. В браузъра затварянето на отделни табове води до това да се превключи към друг таб и ако е последният таб, да затвори целия браузър. Windows бутон плюс D скрива и показва всички прозорци. Показване на работния под или десктопа. Windows бутон плюс M показва работния под, но без възможност за показване на всички прозорци наведнъж, а трябва да се изберат един по един наново. Windows бутон плюс E отваряне на файловия експлорер за бързо достъпване до файловете на потребителя. Windows бутон плюс стрелка наляво или надясно закача прозореца отляво или отдясно. Windows бутон плюс стрелка нагоре или надолу максимизира и минимизира прозореца.